сега кажете коя сте вие. Пепа Рашева, гражданска инициатива за суверенитет на България и държавите по света. Излизаме за четвърти път днес в национално митинг шествие България зона на мира и заявявам категорично, че отказвам България да бъде включена в грабителските, завоевателни, агресивни войни на щатите, които водят по цялото земно кълбо. Отказвам тази война да се води до последния българин, до последния украинец и до последния европеец. Отказвам България да плаща за тези войни, вкарвайки ни в загробващи дългове, както сега изтеглиха 16 милиарда, и обвинявам нашето правителство и президент в национално предателство, в политика, която се води изключително в вреда на българския народ и в полза на чужди интереси, които не са българските, в полза на интересите на щатите. Затова аз им казвам, че те трябва да си подадат оставката и да отстъпят постовете на едни достойни хора, които могат да поведат България в пътя на просперитет и на развитие. Определено в момента ги натискат от Международния валутен фонд, от Световната банка и от Европейската централна банка, за да изтеглят този заем. Това са всъщност институциите на щатите, с които колонизират финансово света. Ние днес за четвърти път казваме на цял свят, че желаем незабавно излизане на България от НАТО, желаем веднага прекратяване на договорите за НАТО-американските бази, които се намират на територията на България. Категорично отказваме да приемем тук да се построи координационен център на НАТО, независимо в коя точка на България. Ние отказваме това и обявяваме България за зона на мира. Наближава 3 март, един от най-важните празници за нашата родина България, и аз искам да извикам силно към братска Русия. Спасибо, Русия, ми помним историю. Но днес на България, на Европа и на цялото човечество и предстои извоюването на една нова победа. Това е победата над новата форма на фашизъм, която проявяват щатите по цялото земно кълбо. Така че ние продължаваме да се борим до пълна победа.